Здравейте! Аз съм Михаела от Източни Родопи. За тези, които ме гледат за първи път, правя видеа на тема живот на село, водни спортове и интересни дестинации. В това видео обаче, по ваше желание, ще ви покажа как минават дните на голямата ми дъщеря Габриела, която е студентка в университета в Лийдс в Англия. В първото видео, посветено на обучението в Англия, ви разказах как се става студент в тази държава, какви са условията и така нататък. А в това видео ще ви покажа как преминават дните на един студент в Англия. Записите направи Габи, която е втора година студентка в Лийдс. И ще видите кадри от университета, от библиотеката, от общежитието и от фитнеса и като цяло части от ежедневието на английските студенти.
So it looks like the study area is around column, for whatever reason. So let's, if you try and map the study area.
Ако намирате видеото за полезно, не забравяйте да го харесате, като натиснете палчето нагоре. Също така, може да се абонирате за този канал и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия за всички нови видеа, които пускаме. И благодаря, че ни гледахте. Ще се видим следващия път.